крайпътни не обичам да се спирам. Абе има и крайпътни и крайпътни, то е. Нищо не мога да го кафето. Аз зато и на оно и не исках преди Солео да спирам, че и там същата работа. Същата гумия. Ем скъпо, ем не е хубаво. Взимат най-добропробното за етикия заведения. Защото няма на къде някой човек иска да спре. Въобще не ще го изпи. Ама има такива, дето вече не им пука. Хвърля кафето и... Еми да, ама... Виляй, ще му кажа, че не е хубаво.